Сега започваме с едно пълно и обширно ръководство как се попълва приложение 33 по наредба 18 за регистрация на електронен магазин в НАП. Имайте в предвид, че наистина клипчето ще бъде дълго, няма да бъде кратко, но всичко трябва да се обясни кое как се прави правилно. Започваме с точка 1. Наименованието на електронния магазин. Тук си вписвате как сте наименували вашия електронен магазин, примерно моят магазин или магазин за дрехи извънземни или там, нали, както сте си наименували вашия електронен магазин. Датата на подаване на информация в НАП, тя се зарежда автоматично. По същия начин се зареждат и автоматично всички ваши данни, съгласно смисъл, нали, как сте влезнали в портала на НАП и с кой електронен подпис. Сега, продължаваме надолу с точка 4. Тук си избирате собствен нает електронен магазин. Това е в случаите, когато онлайн магазина не е маркетплейс платформа като Etsy, Emac, Amazon и така нататък, когато си е ваш. Може и да не е лично ваш, защото Shopify всъщност е платформа, която е под наем и магазина не е ваш, но се води на вашата фирма, така че все едно е ваш. Тогава на точка 4 избирате собствен нает електронен магазин. Слизаме надолу в точка 4.1 в наименование на онлайн платформата си изписвате коя платформа използвате. Примерно да предположим, че правя уточнение, че тук 4.1 се попълва, когато използвате Marketplace платформа. Ако не използвате Marketplace платформа като Emac, Amazon и Etsy, тогава тази част не я попълвате, а направо отивате на 4.2. Иначе за Marketplace платформите тук изписвате името на самата платформа, URL линк към вашия магазин в платформата, име, псевдоним, под който се предлагат стоките или услугите, т.е. пък кажем, ако сте в Etsy и сте се регистрирали като създател на камъни, го записвате тук така и вече надолу всичко е ясно. Отиваме към собствения нает електронен магазин. В web адрес на електронния магазин попълвате интернет адреса на вашия магазин. Сега, попълването тук е важно в 4.2, защото по този начин, по който попълните информацията тук, пак кажем, в момента сме с HTTPS www.mystore.com отзаде, по същия начин трябва да въведете URL адреса в XML аудиторския файл. Ако използвате платформата напреди, смисъл ние ще ви съдействаме за това. Но по същия начин, по който въведете тук интернет адреса, по същия начин ще трябва да бъде записан в eShop name в тага в XML с абсолютно всички атрибути. В 4.2.1 въвеждате информация за собственика на домена. В този случай тук си изписвате вашата фирма и EIC номера. Отдолу не попълвате нищо, защото попълните ли отдолу и тук отгоре, след това при опит за подаване ще ви издаде грешка. Ще ви покаже грешка, че
че ще трябва да е попълнено или само едното, или само другото, така че вие регистрирате онлайн магазин, със сигурност сте фирма, попълвайте си само отгоре с фирмения номер. Слизаме надолу и продължаваме тук. Това си е по същия начин. Попълвате си го точно както е попълнено горе, попълвайте си го и тук така. Къде е хостван уебсайта на електронния магазин? Това е точка 4.2.2. В нашия случай ние като студио за веб дизайн сме партньори с Superhosting и като цяло всички сайтове на нашите клиенти са към Superhosting. Така че сега ще вземем в предвид, все едно сме на Superhosting. Местонахождението на оборудването се намира в България. Държава, всъщност това отгоре, извиняйте. 4.2.2, местонахождението на оборудването се намира в България. Информация за доставчика на хостинг услугата. Тук вписвате в нашия случай Superhosting ООД, всъщност е Superhosting ЕООД, мисля, но за всеки случай влезте в сайта на Superhosting, в общи условия ще го намерите. Както и Fullstat номер. Попълвайте само горе, не попълвайте отдолу на име, през име, фамилия и адрес. Ако използвате Shopify, попълвате единствено, както е в този пример, наименование на чуждестранно лице Shopify, Fullstat номера на Shopify, държава на установяване Ирландия и имейла е support@shopify.com. 4.2.3 поддръжка на сайта на електронния магазин. Ако използвате фирма, която ви поддържа електронния магазин, е хубаво да я впишете тук, защото при една проверка от НАП всъщност те също ще бъдат ангажирани, което е правилно, разбира се, също ще бъдат ангажирани да ви помогнат с предоставянето на информацията и те също ще бъдат контактнати от НАП. Не се страхувайте да пишете фирмата, която ви поддържа електронния магазин. Добра практика е фирмите да се вписват тук. Ние винаги предоставяме информацията на нашите клиенти да си вписват нашите данни на нашата си фирма, за да можем да съдействаме при една проверка от НАП. Наименование на софтуера или софтуерите на електронния магазин е точка 4.2.4. В 4.2.4.1 в наименование се изписва Shopify или WooCommerce или OpenCart или PrestaShop или ако е кастомизиран, кажем, на Laravel, си записвате тук и версия. Версията на софтуера става въпрос. 4.2.5. Къде се съхранява базата данни на софтуера на електронния магазин? Ако използвате Superhosting като хостинг доставчик, базата данни се съхранява в България. Тук въвеждате наименованието на хостинг доставчика, да кажем Superhosting или PSDN или Max 1, всъщност сега са нови и започват малко по малко да пробиват. Вписвате им Fullstat, адреса на техния сайт на хостинг доставчика. Слизаме надолу в точка 5. Си вписвате в каква категория ви попадат стоките, които продавате. Слизаме надолу и продължаваме в точка 7. Въвеждане на информация
по член 52Р, в случай, че сте лице по член 13 и така нататък, и така нататък, и така нататък. Тук си вписвате да, ако ще приемате неприсъствени плащания, т.е. плащания с кредитна или дебитна карта в онлайн магазин. Слизаме една стъпка надолу в 7.1 методи на плащане, предлагани от електронния магазин. Ако използвате виртуален пост терминал за плащане с карти във вашия електронен магазин, а ние всъщност за това и правим това обучително видео, си маркирате плащане с банкова карта чрез виртуален пост. Ако приемате банков превод като метод на плащане във вашия магазин, тук не слагате хиксче, а хиксчето го слагате в кредитен превод, защото това се води самия превод, който е поръчката да бъде поръчана и платена по банков път, се води кредитен превод. Тук е грешно, така че тук не се слага хиксче. Ако имате сключен договор за пощенски паричен превод с PD Account или Pigeon Express, си маркирате и пощенски паричен превод. В случаите, че приемате и плащания на място при получаване в търговския обект, си маркирате и тук или ако има някакъв друг метод на плащания, си маркирате и си го описвате тук. Сега стигаме до най-важната точка. 7.2. Доставчици на платежни услуги. Тук всъщност се случват най-големите грешки при регистрация на онлайн магазини в НАП. 7.2.1 е всъщност попълвате данни в 7.2.1 единствено ако приемате плащания с карти във вашия онлайн магазин чрез виртуален пост терминал, който е издаден от банкова институция. Банкова институция са всички банки, Unicredit, FIBank, ДСК и още някакви банки, вече не ги знам. Единствено тогава тук въвеждате информацията. Пишете си наименование на банката, примерно FIBank, идентификационният номер е БУЛСТАТа, в наименование на чуждестранно лице не вписвате нищо, след малко стигнем и до там. Държава на постановяване България, електронен адрес и така нататък, като в 7.2.1.2 попълвате в 7.2.1.2 и в 7.2.1.3 попълвате Merchant ID и Terminal ID. Това нещо се издава от българските банки винаги, като Merchant ID попълвате в точка 7.2.1.3. Тук попълвате Merchant ID номера MID. А TID, Terminal ID, го попълвате в 7.2.1.2. И тук вече си въвеждате и банковата сметка, в която ще влизат директно плащанията от кредитни и от дебитни карти. Отдолу в титуляр на сметката, разбира се, си пишете вашата фирма. 7.2.1.3 попълвате Merchant ID. 7.2.1.2 попълвате Terminal ID. Отгоре името на банката и EIC номера на банката, държава на установяване и електронен адрес на банката за връзка с клиенти. Тук има обаче и нещо друго, което трябва да знаете, но с попълването на данни за виртуален пост, издаден от банкова институция, се прави точно така в 7.2.1. Има обаче едно изключение и то е MyPOS. Когато регистрирате MyPOS като доставчик на платежна услуга,
MyPost също се води като банкова институция, поради проста причина, че те, смисъл след регистрацията ви в MyPost, те ви предоставят IBAN сметка. Вие вече имате IBAN сметка, както имате във всяка една банка, примерно. Само че в MyPost не попълвате отгоре в наименование и идентификационен номер на юридическо лице, а попълвате в панела наименование на чуждестранно лице и номера и ВАТ номера на iPost, тъй като те вече са с държава на управление Ирландия, така че не са местно лице. Това е разликата. При всички банки български, с които работите, попълвате отгоре наименование и идентификационен номер, плюс всички данни надолу. Единствено при MyPost наименование и идентификационен номер го оставяте празно, а попълвате наименование на чуждестранно лице и номер от търговски или данъчен регистър. 721 се попълва единствено когато виртуалният пост терминал е издаден от банкова институция. Тук не се въвеждат данни от Stripe, от PayPal, от WooCommerce Payment, от Shopify Payments или от каквото и да е. Слизаме надолу към точка 722. Тук малко ще прескочим. Така, защото сме си поиграли с шаблон. 722. Много важно. 722 е точката, е панела, в който трябва да попълните информацията, когато използвате payment, така наречения payment процесор, т.е. Stripe, PayPal, Shopify Payments, WooCommerce Payments, PrestaShop Payments и всякакви други такива брандирани payments, които не ви създават IBAN. Вие си използвате вашата фирмена сметка да получавате по нея пари, но нямате създаден IBAN от тях, както примерно е при MyPost. Какво се прави? В този случай наименование и идентификационен номер на юридическо лице не се попълват, защото платформи като Stripe, PayPal, Klarna и така нататък не са български. Така че попълвате наименование на чуждестранно лице. Тук си въвеждате данните за, да кажем, за Stripe, Striping, за номера от търговския регистър, можете да го вземете от сайта на Stripe. Той започва с IE и някакви цифри нататък. Държава на установяване попълвате Ирландия. Електронен адрес за кореспонденция попълвате този, който е обявен в сайта на Stripe. И тук вече се записва в точка 7222 и 7223 се въвежда информацията за виртуален пост терминал. Ако използвате Stripe като payment процесор, в номер на виртуален пост си изписвате просто Stripe. Може и с наклонена черта BG, пак всъщност даже така е малко по-добре. А в уникален идентификатор на търговеца в системата на DPO взимате вашия акаунт ID. За Stripe специално, като си влезнете в дашборда, имате акаунт номер, който го поставяте тук. За WooCommerce Payments е по същия начин, за PrestaShop Payments е по същия начин. За Shopify Payments тук можете да сложите вашия Shop ID, който ще ви покажем в друго видео, откъде да го откриете. Когато използвате Payment процесор, който не е банкова институция, а такъв като Stripe или Shopify Payments, не попълвате 721, попълвате 722.
И ето така се попълва правилно тук. В 724 си попълвате IBAN-а, по който този payment процесор ще ви превежда вашите пари от направените поръчки в сайта. Тук си попълвате вашата фирмена банкова сметка, вашия IBAN. Обикновения си IBAN в фирмената сметка. Отдолу в титуляра на фирмената сметка си попълвате името на вашата фирма. Слизаме надолу в 7.3. Информация за софтуера в връзка с член 52S с връзка от член 52S от наредба 18. 7.3.1. Софтуера отговаря на изискванията на точка 2.3.7 от приложение номер 29 от наредбата. Да, отговаря. Маркирате си с да. Софтуера генерира уникален номер на всяка поръчка за закупуване на стоки или услуги. Да, всяка една електронна платформа, e-commerce платформа, в случая WooCommerce, Shopify, OpenCart, PrestaShop, всичко си, всяка поръчка си е с различен номер. И продължаваме надолу. Въвеждане на информация, че приемане, нали, с карти, маркирате си да. Всъщност това поле е от горната част, просто се е разместило малко, изтрихме данни, за да може да не се вижда данни, да можем да ви направим хубаво клипчето, така че това тук поле не присъства, това и това не присъстват към точка 7.3, така че игнорирайте това от самото видео. След 7.3.2 следва 7.3.3. Ето тук тази точка. Интерфейсът на софтуера е на български език. Тук трябва да сложите да или не. Наличие на превод на български език, да. А не можете и тук да е да и отдолу да е да. Или тук трябва да е да, отдолу да е не, или тук да е не и отдолу да е да. Малко е сложно, но така е. Така се попълва приложение 33 от наредба 18. Ако имате някакви допълнителни нужди и питания, пишете отдолу под коментар, в коментар, не под коментарите, а в коментарите и ще съдействаме, защото наистина това се оказва трудна игра за много счетоводители и собственици на бизнес, за съжаление. Наистина бланката е малко объркана, но тъй като ние сме го правили много често вече и имаме голям опит и можем да попълним и бланката с затворени очи. Надявам се да ви е било полезно. Аз съм Иван Занков от студио за веб дизайн и дигитален маркетинг Exito.bg и ние сме и собственици на платформата Напреди, която отговаря за покриване на изискванията на наредба 18 от НАП с автоматично генериране на XML аудиторски файлове, електронни касови бележки, включително и фактури, за сега само за WooCommerce. Наистина се надявам да съм ви бил полезен с това безплатно видео към всички вас.